Реномираната научна база данни Alexander Street предоставя възможност за временен безплатен достъп до медицинската секция на изданието на преподаватели и студенти на Медицински университет Варна. Първата платформа за академично видео е добила популярност сред европейските университети не само с обема и разнообразието от материали, които предоставя, но преди всичко с ефективността на софтуерната си платформа, която позволява на потребителите гъвкавост според целите им. В първите седмици от свободния достъп са отчетени над 1200 потребители. И тук най-търсени сред материалите са темите за сестринство, рехабилитация и образна диагностика. Как се развива подобен тип имидж банка, нали така можем да наречем Alexander Street? Alexander Street е едно много различно, много иновативно издателство. Дори е трудно да го обозначим като издателство, защото продуктите на Alexander Street са изключително нови, особено за нашия пазар, особено за Европа като цяло, но по-специално за Източна Европа, където ползването на академични видеа е все още по-малко познато. Прави впечатление, че преподаватели, които са имали престой в чужбина, познават повече този вид медия и по-добре, по-бързо привикват към нея, като започват да я прилагат в преподаването и виждат, намират смисъл в използването. Нашия вид продукти е смес, микс от различни видове документи. Ние имаме както така наречените стриминг видеа, образователни филми, които визуализират теоретичния материал, който се преподава в университета, така и много учебници, наръчници, справочници в електронен вид. Цялата ни продукция е изцяло в електронен вид, статии от списания, но като цяло продуктите ни са създадени най-вече за в помощ на преподаването и обучението, а не толкова за подпомагане на научно-изследователската дейност, поне в областта на медицината, продуктите ни. Имаме, разбира се, и тематични области, в които се фокусираме повече върху подпомагане на научно-изследователската работа. Това подсигурява всъщност един изключително лесен достъп на потребителите, нали? Точно така. И за потребители, за всички видове потребители, всъщност и за студентите, и за преподавателите, ползването е много улеснено. От гледна точка на преподавателската работа, като бивш дългогодишен преподавател в Софийския университет, аз мога да кажа, че тези продукти са изключително улеснение. Нашите продукти са създадени на базата на анализа на учебните програми на топ 20 или топ 50 университета в света, които предлагат съответната програма. На базата на анализа се прави една супер учебна програма и тя започва да се пълни със съдържание по всяка тема, по всяка лекция, която преподавателя трябва, може да изнесе. Той може да намери модули, цели видеа, клипове или да създаде клипове на базата на по-дълги видеа, може да намери допълнителна справочна информация, част от книга, статия и да създаде модули, които да споделя с студентите в пространството, което ние създаваме специално за това. Много е лесно, могат да се изграждат така наречените плейлисти, познати на всички от YouTube, да речем, и да се споделят с определени групи. Да речем в случая с преподавателите, те могат да споделят това със своите студенти, но преподаватели могат да споделят такива модули от открита, издирана, подбрана информация и със своите колеги, с които работят по определени теми. От страна на студентите, това е много приятен, лесен и полезен метод за получаване на повече знания и особено и на практически умения. Какви са впечатленията ви? Има ли интерес от студентите на Медицинския университет към Alexander Street? Много се радвам, че студентите и преподавателите на Медицинския университет са се възползвали от свободния пробен достъп, който сме дали от 11 януари. И потреблението е много добро, особено в областите
психотерапия, психология, консултиране, сестринско дело, в областта на рентгенология и медицинско изобразяване. И виждам, че и във всички всъщност тематични области, свързани с медицината и здравеопазването, ползването е отлично. Дори мога да го сравня с други университети. Да речем, търсенето е по-добро от Медицинския университет София и е съпоставимо с това на Медицинския университет Пловдив.